Радостин Василев за изказване. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, аз наистина съм изумен това, което се случва в залата. Първо, господин Пеевски наистина стана член на тази комисия и ще диктува конституционната реформа. Сега господин Борисов ще бъде във външната комисия. После ще ми кажете, ако имате нещо, господин Борисов, на трибуната. Не се крийте. Миналата седмица, колеги, когато имаше комисия по имунитетите, господин Борисов го нямаше тук, но за комисия по външни работи е пристигнал, за да бъде избран. Най-вероятно ще отговаря за двустранните отношения с Република Испания. То даже не е република, с испанските отношения. Колеги, това лицемерие се случва само и единствено заради тази отвратителна коалиция на Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ, които юридически могат да се изберат господин Борисов за външната комисия, но морално нямат право да представляват българския народ, защото сега, ако отидем на избори, те няма да влезат в парламента. Господин Борисов, миналата седмица се бяхте скрил като зайко байко. Излезте ми, направете реплика на изказването. Защо искате да сте в тази комисия и за какво точно ще отговаряте? Наглостта на ГЕРБ и на ПП може да стигне до там, колеги, че да го предложат господин Борисов за еврокомисар. Няма никаква разлика от това дали ще е Даниел Лорер или господин Борисов. И двамата са еднакви гербаджии.